Преди 2 дни едно социологическо проучване показа едни изключително интересни и любопитни данни относно настроенията и разпознаваемостта на политическите сили в България. През последните 30 години се навъдиха какви ли не политически сили, някои от които и не малка част от тях се опитаха да прекопират, да преписват, ако щете, програмата на политическа партия Атака. Разбира се, копието винаги е много по-зле от оригинала и това е безспорно. Проучването и статистиката, която излезе, тя е направена от агенция АФИС. И АФИС казва следното, драги зрители. Свободно разпознаваеми партии са едва 4. Свободно разпознаваеми партии са едва 4. ГЕРБ, БСП, ДПС и Политическа партия Атака. ГЕРБ и БСП ги слагам на страна. Слагам една скобичка, защото това са партии, които в продължение на повече от 20 години под една или друга форма, те са управляващи партии, те имат своите назначения, имат своите изградени структури в изпълнителната власт в цяла България. И двете партии. Каквото и да ви говори госпожа Корнелия Нинова, БСП управлява и към настоящем немалко места в нашата страна. ГЕРБ също разпознаваема партия, мисля, че е напълно ясно. Доста дълго време се задържа тя на политическата сцена. ДПС е другата партия, която със своя твърд електорат и своят чист феодализъм в определени райони няма как да не бъде разпознаваема политическа сила. Ахмед Доган изигра своята изключително важна роля в годините на прехода. Харесва ли ни или не, ние го позволихме като български граждани и съответно гласоподаватели. Партията, която проби крепостта на статуквото, обаче е политическа партия Атака. И това проучване го показва, защото партия Атака се нарежда измежду големите като свободно разпознаваема. Всеки я знае, всеки знае за какво се бориме ние, какво искаме. И Волен Сидеров като идеолог на българския национализъм, разбира се, се нарежда в тази статистика. И това не го казвам, аз това го казвам от агенция АФИС. Това показва проучването, което те са провели. И интересен е факта, че партия Атака е една от трите партии в състава на Обединени патриоти, но е по-разпознаваема не само от другите две партии, но и от коалицията като цяло. Напълно нормално е. Тук, разбира се, не искам да обиждам нашите колеги от НФСБ и от ВМРО, но това е нормалното стечение на обстоятелствата. Нека да видим и краткия видеоматериал относно това проучване на агенция АФИС. От изследването на агенция АФИ става ясно, че свободно разпознаваемите партии в България са едва 4 – ГЕРБ, БСП, ДПС и Атака. Интересен факт е, че Атака е една от трите партии в състава на коалиция Обединени патриоти, но е по-разпознаваема не само от другите две партии, но и от коалицията като цяло. Класацията е в отговор на отворен въпрос, при който анкетьорите не изброяват имена на партии и коалиции, а интервюираните дават спонтанни отговори. Без да се замислят, 2,5% от анкетираните отговарят, че биха гласували за Атака. За сравнение, цялата коалиция Обединени патриоти получава 0,7%, докато партньорите на Атака в коалицията ВМРО и НФСБ получават съответно 0,6 и 0,5%. В същото изследване става ясно, че при евентуални парламентарни избори Обединените патриоти биха получили подкрепата на около 5,5% от българските гласоподаватели. Не така обаче стоят нещата с предстоящият евровод, където Обединени патриотите биха получили едва 3,3% доверие. От тук ясно проличава. Вотът за националистите на изборите за Европарламент се дължи изцяло на най-разпознаваемата в патриотичното пространство политическа сила, а именно Атака. Тук идва въпросът дали партията на Сидеров печели и какво от евентуалното си явяване с ВМРО и НФСБ на изборите за евродепутати. Евентуално, защото партиите на Симеонов и Каракачанов все още нямат позиция по въпроса. По телефон за коментар, драги зрители, във връзка с поручването на агенция АФИС се свързахме и с Кристиян Димитров от Националната младежка организация на политическа партия Атака. Добро утро, Крис. Добро утро, Ники, и добро утро и на зрителите на телевизия Алфа. Мисля, че безспорно това не е изненада, че политическа партия Атака, разбира се, е една от четирите политически сили в нашата държава, която е свободно разпознаваема. Гражданите знаят кои сме ние, за какво се бориме, какво искаме да се промени. В никакъв случай това не може да бъде изненада. Това е нещо, което е абсолютно ясно и се потвърждава и от проучванията. Точно и за това, когато лидера на Атака Волен Сидеров се обръща към останалите партньори в коалицията и подсказва и дава посока на това каква трябва да бъде политиката ни, идва и от тук потвърждение, че той е прав, защото той определено като идеолог на българския национализъм и визионер
е доказал как може, как може да се защитава кауза, как може да се реализира кауза в политиката и как може тя да даде реални резултати за хората. Аз предполагам, че това определено е една от основните причини Атака да е най-разпознаваемата партия, дори по-разпознаваема от самата коалиция. Това е много интересен момент. Колегата Георги Николов повдига този въпрос в материала, който пуснахме преди секунди. Всъщност, тъй като това обединение на трите политически формации в момента стана, изтискането на ръцете, да го кажем така по жаргон, стана изцяло чрез много труд и много работа от страна на господин Сидеров. Но сега, когато наближават избори за Европейски парламент, цифрите показват, че може би политическа партия Атака не се знае дали ще спечели от това обединение с НФСБ и ВМРО, или пък защо пък да не се яви самостоятелно, което пак също би довело до успех на партията. Как ще коментираш този момент? Винаги е опция за Атака да се яви. И сама на изборите, много, на европейските избори, много пъти се е случвало това. Точно и за това сме може би толкова разпознаваеми, пак казвам, освен всичките каузи, които сме наложили в обществото. Но идеята и всички тези компромиси, усилия, които бяха извършени през годините и назад и сега, са именно за да се явяваме заедно на изборите. И такива въпроси бяха задавани през последната година от страна на лидера на Атака Волен Сидеров, как ще се явим на изборите. Но всички трябва да са наясно, че ние можем да го направим и самостоятелно със същия успех. Да. Тук в следващата една минутка ще излъчим още един видеоматериал от същото проучване на агенция АФИС. То е изключително любопитно, предвид това, че касае наш коалиционен партньор в управлението. Става въпрос за господин Валери Симеонов. Защо искам да го пусна? Защото агенция АФИС сочи тези данни. Почти половината българи биха сменили Валери Симеонов. Нека да видим краткия материал и след това Кристиян ще се обърна отново към теб. Събрание е сравнително нисък. Логично следствие от това е увеличеният ръст на дела на избирателите, които насочват погледа си към варианта предсрочни избори като някаква възможност за промяна. Предложеното лекарство, смяна на министри, макар с началото да предизвика временни позитивни очаквания, сега бележи нисходяща тенденция. Може би и заради това, въпреки шумния спектакъл около трите оставки, не бяха сменени министрите, които хората биха освободили от постовете им, ако зависеше от тях. А именно, Валери Симеонов 46%, Цецка Цачева 44% и Румен Порожанов 37%. Така шумните пиар акции на вице-премьера с затварянето на редица заведения по българското Черноморие в разгара на летния сезон го поставят на първо място в класацията на най-недолюбваните представители на кабинета, а участието му в изпълнителната власт рефлектира изцяло негативно върху доверието на хората към дейността на законодателната институция в лицето на Народното събрание. В допитването на АФИС, интервюирани пряко в домовете им са 1010 пълнолетни български граждани. Кристияне, как да коментираме тези данни? Близо 50% от родните господаватели, български граждани, нали, аз казвам господаватели, не искам да обидя никого, но в крайна сметка тук говорим за граждани, които активно участват в политическите промени. Трябва ли да се преосмисли политиката на нашите коалиционни партньори в изпълнителната власт конкретно? В крайна сметка това е изключително нисък рейтинг. В никакъв случай целта не е да обиждаме или да, или да накараме някои от коалиционните партньори да се чувства неудобно, но само можем да припомним и сме длъжни, че през последните месеци лидера на Атака предложи и такъв вариант, в който вице-премьера се сменя на ротационен принцип от друг представител на Обединени патриоти. Но това, така или иначе, в момента очевидно още не се е случило. Затова предлагам на вице-премьера да вземе тези данни от агенция АФИС и да ги разчете сериозно. Защото те подсказват, че очевидно темите, които е избрал и начинът, по който е избрал да се бори за тях, не дават желания резултат. Хората, които са гласували за нас, не веднъж Волен Сидеров напомни през последните години, откакто сме в коалицията Обединени патриоти и въобще в формата с ГЕРБ, че хората, които са гласували за нас, са гласували за каузи. За каузите, които сме наложили през годините. За по-високи доходи, за повече сигурност, за по-силна икономика, за по-големи доходи. Очевидно, за тези всички каузи през годините, хората и по-добре разпознават партия Атака от останалите, но може би това е още един повод за тях да бъдат по-активни по тази тема. Крис, как ще коментираш това недоволство? Разбира се, има своето отражение.
породено както към господин Валери Симеонов, тук е редно да добавя и госпожа Цецка Цачева, има своето отражение според агенция АФИС, броят на хората, които искат предсрочни парламентарни избори, бавно, леко, постепенно расте. Тоест, извода, който може да направим е, че два летни сезона, обикаляйки с шумомер в ръка, няма как да подобри дейността на, и на Министерски съвет, на даденото министерство, там да качи рейтинга на институциите и прочие. И може би до известен степен подобно поведение е напълно нормална реакция. Хората да искат предсрочни парламентарни избори. Обаче тук трябва да си зададем и другия въпрос. Биха ли променили нещо тези предсрочни парламентарни избори? Да започнем от края на въпроса. Като че ли в този момент не и това е позиция, която се чува от много посоки. Явно за това има причина. Но при всички случаи вице-премиера трябва наистина да преосмисли политиката, която води, да се замисли дали ако преди изборите беше говорил предимно за проверки по българското Черноморие или лифтове или други неща, с които аз пак казвам, не упрекваме, но това всичко е повод за размисъл, за концентрация, за това дали политиката, която се извършваше по начина, по който се извършваше, води до полезен ефект, води до това, че народът се чувства по-добре, до това, че се развива българската икономика или българския туризъм, това е свързано, разбира се. След като очевидно оценката на хората е такава, каквато виждаме от това включване, разбираме, че този подход е бил грешен. Че хората гласували за нас се интересуват от тези големи теми, от тези неща, за които говорим всеки ден, от сутрин до вечер по медиите, в Народното събрание, в Министерски съвет, водим своите битки, където навсякъде, където се налага да отстояваме каузите, които през годините са направили партия Атака, толкова разпознаваема. Добре, благодаря ти, Кристиан, за включването в сутрешния блок на телевизия Алфа. Добро утро, българи!